Ко? През Сантана. Оставен е коридор пред бразилеца. Какво изпълнение! Мавиш Чибота направо се хвана за главата, след като видя отблизо това, което съотборника му стори. Шеметен гол от Алекс Сантана. Какъв отговор само от страна Лудогорец? Достатъчно качествен контакт с нея. Той избега, избега, Юри, избега! Сантана. Абсолютно изцяло, прибрано в собствената третина е тима на Пирин. Алекс Сантана стреля! Какъв гол! Е, още в третата минута Мохамед Брахими отправи предизвикателство, което изглежда Алекс Сантана прие доста лично и в 50-ти. Чакил Пинас, Чибота, Сантана, Ману и отново Алекс Сантана на границата на наказателно поле. Изстрел на бразилеца, 3-0 за Лудогорец в 78-та минута. Говорихме за присъствието на Доминик Янков след началните бурни минути. Сега обаче много добро действие, много добра топка от страна на Кирил Десподов към включилия се от втора позиция Алекс Сантана, който прави резултат. Лудогорец инкасира, макар и в някой от тях да игра с трима, то това не бе триото, което виждахме преди това. 3-1 за Лудогорец междувременно, Алекс Сантана в 57-та минута. Сантана. Задържа Алекс Сантана, елиминира Петър Витанов и стреля. 2-1, страхотен гол на Алекс Сантана. Много възможно за Каули обаче. Взаимодействие с Доминик Янков. Центриране на Янков, един на Лудогорец. Още в 6-та минута Алекс Сантана. Затворен от Тамос Юга, двойно подаване, сякаш искаше да осъществи с Текпете. Вместо това Текпете насочи топката в центъра и това е шанс за Сантана. 1-0 за Лудогорец. 11-та минута на срещата.
са първи официални минути с екипа на Разградчани. Алекс Антана, доста пространство пред него, може да стреля Алекс Антана и го прави покрай вратата, където домакинства Марибор. И в последния кръг побеждава своя опонент, за да се ухичи и с златото. Алекс Антана, изстрела му избит. Алекс Антана добре успя да се освободи пространство, от което да стреля. Изстрела му рекушира в гредата. Сотирио добре с гърди, после и с крак към Сантана. Сантана над гредата. Кото обаче ще влезе навътре. Сантана. Пак удар на Сантана. Никола не точно. Стоя своята територия, но Сонко Сундберг не трепна. Тъкъч към него много заплашително се бе засилил Каули. Сантана. Много съобразително. Карничник. Хубаво центриране на Карничник. Не точно обаче. Отбраната в зелено се справи. Все пак топка в краката на Текпетей. Пас на Текпетей към Сантана, който може да стреля, замахва. Връща отново към Текпетей, който ще центрира на далечната града. И тук като... Сантана. Хитро подаване на Сантана. Топката остава за Десподов, който пък много е... Алекс Сантана. Нямаше много сила в това изпълнение на Алекс Сантана. И за Лудогорец сега подаване в наказателното поле. Или кой да стреля към вратата на Петър Петров? Алекс Сантана го прави над вратата. Десподов за Сантана. Той поглежда към вратата. Силен изстрел на Алекс Сантана.